Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с много интересна новина. Компанията Amazon е представила автономен домашен робот. Какво може да прави той? Ами, в интерес на истината може да прави малко неща. Това е един от проблемите на Amazon. От известно време хардуерните събития на тази компания са по-изненадващи от тези на бившата така наречена One More Thing компания Apple. Най-големият търговец онлайн търговец на дребно често представя наистина странни футуристични устройства, чието пускане на пазар обаче отдалечено напред в бъдещето. Тази седмица очевидно Amazon остана верен на тази традиция. Последната за сега изненада на такова събитие беше автономният домашен робот Astro. Подвижна миниатура с екран като лице. Тя ще струва $1500, но пък първите купувачи, които попаднат в списъка на чакащите, те трябва да бъдат поканени там от самата компания. Ще го получат само за $1000, не за 1500, в най-добрия случай до края на тази година. Екранът на устройството по подразбиране показва чифт кръгове, за да имитира очи. Устройството е в състояние да пътува със скорост от около метър в секунда. Вградени камери помагат на робота да картографира обкръжението си и да се ориентира. Има и перископ, за да може да разшири зрителното си поле. Какво казва обаче Дейв Лимп, ръководител на звеното за устройства и услуги на Amazon? Клиентите не искат само Алекса на колела, въплатихме нашия робот с уникална персона, която е изцяло негова, казва той. Със сигурност обаче Amazon счита Astro за така наречения Day One Product, т.е. продукт на когото е нужно повече време преди да достигне в зряла форма на пазара. Горещо от лабораторията, така го нарича Филип Бергер, шефа на Германия, за Германия на Алекса. Пускането в Европа също изглежда доста далече в бъдещето. Със своята камера и дисплея роботът, който е подобен на малкия брат на Уолл-И от едноименния филм на Пиксар, за сега изглежда като подвижно ехо-шоу, което, знаеш и ти, позволява мобилни видеоразговори, например. Вместо да говори много за функциите на робота, които очевидно са малко, Amazon представи няколко специалисти по роботика, които похвалиха способността на Astro да избягва препятствията. Все още той не изглежда наистина полезен, по-скоро изглежда като навлизане в нова продуктова категория. В видео, придружаващо презентацията на Amazon, изпълнителният директор за устройствата Чарли Тричър описва стимула на компанията да почне разработването на подобен робот последния начин. На една от срещите на висшия менеджмент те са говорили за това дали някой стаята мислил, че след 5 или 10 години ще има робот в дома си. Всички казахме да, мислим, че ще имаме, така че хайде да започнем да действаме. Така че накратко за този робот със сигурност не е особено смислен, поне за сега. Освен това, Amazon доразви познатото си фолио от интелигентни високоговорители, камери за врати и звънци. Най-голямата иновация вероятно бе Echo Show. Това е 15,6-инчов екран, прикрепен към стената, който прилича по-скоро на телевизор, отколкото на говорител с дисплей. Мариам Даниел, която е вице-президент за Echo и Alexa, нарече устройството кухненски телевизор, който може да служи предимно като интелигентен семейен календар и контролен център за интелигентни домашни устройства. Специално за устройството бе разработен допълнителен AI чип, наречен AZ2, който има за цел да подобрява обработката на данни на устройството и по този начин да защитава поверителността на потребителите. За разлика от Astro, тази джаджа скоро ще се появи в Европа и ще струва €250. Бой, още по-интересна новина. Netflix влиза в гейминг индустрията, като придобива първия си разработчик на игри. Разкажи ни повече за сделката. Да, броени часове след като Netflix каза, че няма да купува кина, т.е. вериги от кина и киностудия, сега обаче тя купи първия разработчик на игри. Става дума за Night School Studio. Същевременно Netflix пусна и 5 заглавия на мобилни игри на избрани европейски пазари. За съжаление България не е сред тях.
Това е логично. Компанията се стреми да разнообрази източниците на приходи на фона на засилващата се конкуренция в стриминг пространството. Night School Studio, първата покупка на студио за игри на компанията, всъщност е най-известна с дебютната си игра Oxenfree. Това е свръх естествен тинейджърски трилър с доста зловещ саундтрак. Двете компании, независимо една от друга, потвърдиха за придобиването с отделни съобщения на уебсайтовите си, но условията на сделката остават неизвестни. Игрите на това студио, които са достъпни за конзолата PlayStation на Sony, за Xbox на Microsoft и на Nintendo Switch, както и на компютри, ще бъдат всъщност първите немобилни заглавия в новосъздаденото портфолио за видеоигри на гиганта в поточното видео. От Netflix казват, че подобно на предаванията и филмите, всички тези игри ще бъдат включени като част от членството в Netflix. Всичките ще бъдат без реклами и без включени покупки в приложението. Всъщност не е голяма изненада, тъй като Netflix спомена за плановете за навлизане на пазара на игри по време на представянето на последните си тримесечни резултати. И това се случва в момент, в който по-новите играчи на стриминг пазара, като Disney Plus, HBO Max, която през този месец ще представи, т.е. през следващия месец, следващата седмица ще представи плановете си за навлизане, мащабно навлизане в Европа и България. И разбира се, Apple Plus, всички те засилват конкуренцията в стриминг ландшафта. Пусна компанията и 5 игри, няма да ги изброявам. Те са за Android и за членове на Netflix в Италия, Испания и Полша, поне за сега. И на финала, Бойо, Илон Мъск се оплака, че администрацията на Джо Байден е предубедена към компанията му Тесла. Защо? Да, това изглежда като малко така странен плач на обиден до някъде менеджер с твърде голямо его, но наистина главният изпълнителен директор на Тесла заяви, че президентът Джо Байден и администрацията му са предубедени спрямо неговата компания, имайки предвид по-скоро едно скорошно събитие в Белия дом, прокламиращо електрическите превозни средства, но не и бранда на Тесла. Мъск говори във вторник по време на Cold Conference в Беверли Хилс. Вчера също говорихме за тази конференция. Той заяви, че администрацията била прекалено повлияна от организираните условия на труд, имайки предвид синдикалните организации, и каза, че би предпочел да види един по-центристки президент в Белия дом. Цитирам накратко. Той, има предвид Байден, нито веднъж не спомена Тесла, но похвали General Motors и Ford, че са ръководители на руската революция в сектора на електрическите превозни средства. Каза Мъск, това не е най-дружелюбната администрация. Изглежда, че тя се контролира от синдикатите. Белия дом не коментира темата пред колегите ни от Bloomberg. Мъск добави, че не би искал да бъде президент. Интересна свързване и с синдикатите. Тесла има около 10 000 служители в завода си в близкия до Palo Alto, Калифорния, Фримънт. United Auto Workers, това е най-голямата синдикална организация в сектора на автомобилните производители, предприе редица инициативи в опит да организира работниците там, но поне до сега без никакви сериозни успехи. Мъск засегна и SpaceX, друга компания, негова компания, в която е изпълнителен директор. Същевременно обаче, говорейки за SpaceX, той каза, че сътрудничеството с правителството на Съединените щати било важна част от правенето на бизнеса на тази компания. И накратко още нещо любопитно, той се пошегува за пореден път с комисията за поценните книза и борсите на Съединените щати, която по думите му трябвало да бъде прекръстена на, забележи, комисия за обогатяване на продавачите на късо. Между другото, той публикува подобно изказване още през април 2018 година в Twitter, когато постигна споразумение именно с тази комисия, забраняваща му да изпълнява функцията на председател на Тесла заради проблемни публикации в социалните мрежи. Безспорно, Мъск винаги е атрактивен. Благодаря ти за тази информация, Бойо, главният редактор на InvestorBG, Бойчо Попов, с актуалните новини от света на високите технологии.